Корпус Херметикум е съвкупност от древни текстове, които се свързват с херметичната философия и езотеричните учения. В тези книги читателите се въвеждат в мистериозния свят на херметизма, който е основан на учението на Хермес Трисмегист. Корпус Херметикум издига философията и духовни въпроси, които продължават да вълнуват човечеството през вековете. Текстовете представят херметичната вяра във вътрешното божество и единството на всичко във Вселената. Те насърчават да потърсим разума и мъдростта в себе си, като откриваме смисъла на своята същност и връзката с Вселената. След Ренесанса, чак до наши дни, Хермес Трисмегист и неговите произведения продължават да вълнуват човечеството. Ако и вие търсите дълбоки мисли и философски размишления, които могат да обогатят светогледа ви, то Корпус Херметикум е подходяща за всеки, който търси по-дълбоко разбиране за себе си и света около него.